Новини. Добър вечер, вие сте с обзорната емисия Новини на медийна група Добруджа за днес, 24 юли. Бившият управител на ВиК Добрич инженер Петър Калчев отрече всичко казано миналата седмица от настоящия шеф на водното дружество инженер Димитър Радушев. Още от първия ден, когато този екип застъпи на работа, поради незнание какво да правят, се занимава с писане на доноси. Няма да намерят нищо, не съм клиент на никого, каза в студиото на медийна група Добруджа инженер Калчев по повод прокурорската проверка срещу него, за която спомена Радушев. Относно помпените станции, инженер Калчев заяви, че са успели да отремонтират много такива, които от 20 години са били в плачевно състояние и са заработили близките до Добрич водоизточници. Този начин на водоснабдяване, който е в Добруджа, е много скъп, неефективен и на него се дължат финансовите проблеми на ВиК Добрич. Трябва да се смени системата за водоснабдяване, категоричен е инженер Калчев. Той не приема твърдението, че с отстраняването на много аварии се понижават и разходите. Ние възстановихме водоснабдяването на редица райони в града, които от много години нямат вода. И сега те имат вода. В момента има прекъсване и нередовно подаване, има оплакване. Знаете, че има запитване дали в парламента за това нещо. Страшно много недоволство има за това нещо, че подават по-малко вода. Но като подаваш по-малко вода, то автоматически трябва ти падне и разход на електроенергия. Не се получава това нещо, но в такъв случай ти ако спрат водоснабдяването напълно, няма да има никакъв разход на електроенергия. Нали? Голям резултат ще постигне. Това ли е целта? Да останат хората без вода, за да реализираш някаква икономия на ел енергия, която обаче не е верно. С 330 мегавата на месец, спрямо предходния период, когато ние сме подавали повече вода, те сега по-малко вода подават, а повече то харча. С 330 мегавата на месец. Не е верно и това. И да кажа пак за авариите. От първия ден говорят, че основната им дейност ще бъде аварийната дейност. Това е една голяма заблуда. Значи, авариите са следствие на причините. Причините са лошо състояние на мрежата, неправилно управление на съоръженията и така нататък. Да се бориш, ние възстановихме водоснабдяването на... Калчев заяви, че е имал разработена програма за намаляване загубите на вода с 10% с цел икономисване на 100 000 лева месечно, за да могат да се плащат лихвите от заема от ВиК Бургас, но нищо от нея не се прави. Трябваше 2 милиона задължения към Енергопро от миналата година вече да бъдат изплатени, а дори се увеличават и са станали 3 милиона, каза още Калчев. Той е категоричен, че водният цикъл не може да доведе до драстично намаляване на загубите на вода. И за този воден цикъл, да кажа, ще се сменят 70-80 км водопровод в Добрич. ВиК Добрич стопанисва 3000 км водопроводна мрежа. Ай сега вие си направите сметка колко процента от водопровод ще бъдат сменени и кой подведе министъра на първата копка да каже, че като се реализира водния цикъл, ще спаднат загубите до стандартните 4-5%. Това е някаква недоумица. В Япония са 4,5%, обаче там всичко е перфектно. А ние ще смениме, няма 5% от мрежата и от 86% ще ги паднат на 5. Няма как да стане това нещо. Идваха при мен. И за това воден цикъл, да кажеш. От днес до 26 юли в Добрич ще се проведе 16-то издание на Международния младежки фолклорен фестивал «Фолклор без граници». Тази година участват един ансамбъл от Добрич и 8 състава от чужбина. Тази година формата е малко по-различен. Предните издания съставите пристигаха, нощуват тук и изпълняват тридневна програма, а тази година с цел малко по-голямо разнообразие и по-голяма динамика, всяка вечер от 19.30, когато е началото на самите концерти на сцената на площад Свобода, ще бъдат различни състави. Сиреч, тази вечер ще видим Колумбия, остров Мавриций, нашия състав фолклорен ансамбъл Сборенка при Средно училище Свети Климент Охридски с ръководител Гергана Димитрова, които ще бъдат едни своеобразни домакини, ще открият този фестивал и ще видим също и университетския ансамбъл Оро от Ниш, Сърбия. Следващата вечер ще бъдат Грузия, Египет и Чили и на финала ще видим Перу и Аржентина.
Те пристигат от Международния фестивал в Велико Търново, който върви в момента и той се провежда също както и нашия, с партньорството на Национална секция ЦИО в България. И по тяхна препоръка, и ние работим много добре с техните ръководители, те препоръчаха тези състави като най-атрактивни, които ще бъдат в Добрич и ще изнесат една много богата, много различна и много атрактивна програма. Това ще бъде една фолклорна фиеста. Ще видим много различни танци, ритми от много краища на света. Осмото издание на Дни на класиката в Балчик бе открито официално преди два дни. Във втората вечер на фестивала се представи македонското трио Ad Libitum. Осмото издание се организира от Фондация Академия Класика с финансовата подкрепа на Община Балчик и под патронажа на кмета на града Николай Ангелов. В същото време на сцена Нимфеум в двореца в Балчик пореден концерт изнесе тенорът Георги Петров от уникалните гласове. Певецът представи евъргрийни, класически арии, канцонети, руски и вечни български песни. Това е поредната изява на Петров сред красивата атмосфера на двореца след изявите му миналата година. La mobile, qual più malvento, muta d'accento e di pensiero. Sempre una mobile, e già troviso, in pianto e naviso, e mezzo. La donna mobile, qual più На 31 август от 18 часа в галерия Тихото гнездо в двореца ще бъде открита изложбата на националния проект Аз съм българка. На откриването ще се състои премиерата на клипа, който Радослав Първанов създава специално за хронологията на снимките. С него ще ви пренесе на място в деня и часа на снимките. 20 българки и 2 деца, 28 сюжета и 37 места. Разказът ще бъде пълен, защото заедно с фотосите, филмът и автора ще се постараят да ви пренесат в една наистина възрожденска обстановка. С първия по рода си проект в България Радослав Първанов обещава да се почувствате истински и горди българи и да се докоснете до историята и традициите ни, до красотата на българката и пленяващите цветове и детайли на автентичното българско народно облекло. Изложбата може да видите в галерия Тихото гнездо, а по-късно през годината и на още места в страната. Желанието на автора и продуцент на идеята Радослав Първанов е да покаже снимките във всеки град, участвал при заснемането на проекта. Утре ще преобладава ясно и слънчево време, временно увеличение на облачността се очаква в късния следобед. Ще духа слаб до умерен вятър от юг. Минимална температура за Добрич 19 градуса, максимална 30.